Na outra encarnação já vou saber isto tudo. Аз му викам другата инкарнация за техниката, няма да има грешка. Трябва да му преведеш сега. Аз му казах. На Сашка. А, Сашка, ти какво каза? Вече забравих. Не, каза нещо. Всяко едно усещане има различни нива и че в първичното ниво аромата е свързан с по-първичното. Аз го преведох това. Аз му го казах, че ти започна да превеждаш какво Сашка е обяснила и че ти си казала, че това е всъщност нейното по-извисено възприемане. Не, аз преведох, че тя каза, че вибрацията дори на стаята се е извисила. Аз това му преведох. Какво друго трябва да преведа? Ти каза, че ще го преведеш преди той да ти каже да запишеш. Você falou. A pergunta de Sashka e Daniel señalou aí. E a pergunta... Não, ela queria dizer que como aumentou, elevou-se toda a vibração do quarto e que ela 5 ou 6 vezes sentiu esse aroma, que aqui era mesmo uma expressão da hierarquia. Sí, así es. Es señal jerárquica. Sí, así es. E eu, como gosto de dar opiniões, disse isso é da aroma. Não sei porquê. Eu nem sei qual é o cheiro, mas imediatamente eu assim fiquei e disse, olha, acho que é da aroma. Tudo é possível. Той казва, всичко е възможно. E como ela nos acompanha muito, aqui sempre está conosco, então se calhar por isso achei que podia ser ela. Nosotros estamos dentro del aura de la entidad de Erx. Entonces, en ese contexto, todas las conciencias que forman parte de Erx tienen algún grado de influencia y asistencia de este centro. En algunas etapas, algunas conciencias más profundamente. Sí. Como puede ocurrir con Uramuma, con Mianuma, con Casenuma, ¿sí? Y otras jerarquías. Pero al pertenecer este centro, ¿sí? A un contexto de vida planetaria que está sumergido en el aura de Erx, todas y cada una de las jerarquías de algún modo están presentes aquí. Тъй като ние работим тук с този център Еркс и Юксим, всъщност ние сме в аурата на всичките тези иерархии и зависи от етапите, могат да имат по-дълбоко влияние или не, но така или иначе Даниел казва, тук, например, много се работи с тези иерархии, сме в тяхната аура и чувстваме влиянието им. Ураума, Миянума, Casenuma. E Panticuma, como trabalha mais profundamente, pode ser que não conseguimos distinguir tão bem, mas... Todas las jerarquías trabajan muy profundamente. Mas não sei porque pensei que Panticuma fica mais longe. Puede ser que la conciencia de la hermana sí. Perciba particularmente algún aspecto más profundo de Panticuma y que la percepción sea esa. No quiere decir que si cada Lo que opera de Panticuma es una condición de 11º rayo. Sí. ¿Sí? Esa condición de 11º rayo dentro del Iruma lo que hace es activar, combinar energías que son nuevas para esta etapa del planeta. Entonces, en ese sentido, esas energías de 11º rayo, ¿sí? De omnisciencia, están en un nivel más subjetivo que energías de rayos que ya están actuando desde el inicio de la vida planetaria. Sí. Pero el Panticuma, antes de que esta energía fuera activada, que estas nuevas energías fuera activada, ya formaba parte, hacía miles y miles de años, de las jerarquías de Erx y fue asumiendo, adaptando
su relación con las nuevas energías planetarias, como el resto de las jerarquías de todos los centros, para poder servir como espejos, como herramientas, ¿sí? Pero particularmente todas están en un grado de expresión parejas. ¿Sí? Защото аз казах, че енергията на епантикума, вибрацията, сякаш ще чувствам, че е по-дълбоко, някак по-трудно доловима. И той каза, за твоето съзнание може да е така, защото тя изразява 11-тия светлинен лъч. Това са новите лъчове, с които ние директно дори и не работим. Но че тя от хиляди години работи тук с другите съзнания, с другите извисени съзнания в Ерт, подготвяйки човечеството, планетата за този преход. Но зависи от всяко съзнание. Той казва, всичките тук от Еркс работят на ниво, много извисено ниво, много дълбоко. И нашето съзнание по различен начин може да почувства техните вибрации. En este viaje, en esta oportunidad, el grupo de Bulgaria recibe una instrucción donde las polaridades están con mayor equilibrio. En el viaje anterior fue necesario mucho trabajo de información de quinto rayo, más horas de trabajo, más contundente ese trabajo. Y ahora la receptividad del grupo hace que el trabajo de formación filosófica y de instrucción tenga una mayor flexibilidad, sin tanta concentración de energía. ¿Sí? En esta oportunidad esto está funcionando y es muy bueno, ¿sí? Donde con una menor concentración de energía, con mayor economía de energía, el grupo avanza con menor tensión que el viaje anterior en la instrucción, porque aquí, en este viaje, también el silencio y tener más tiempo, ¿sí? Para estar en silencio y con la propia conciencia interna ha dado un beneficio mayor. ¿Sí? Даниел казва, че при първото идване е трябвало много часове за обучение философско, използвайки се петия лъч, светлинен лъч, докато сега вече при второто идване възприемчивостта е много по-голяма, гъвкавостта на съзнанието е много по-голяма, така че той казва с по-голяма икономичност цялата група напредва по отношение на новото познание и на инструкцията, което също разрешава самото съзнание да има повече време, да бъде в мълчание, в спокойствие, директно ние да бъдем просто обърнати към нас вътре и сами да разрешаваме някои неща.
И по този начин той казва, че това е много добре, което се получава. Тая възприемчивост, тая отвореност, тая гъвкавост. Вече не е необходимо толкова усърдно часове и човек с голяма концентрация на енергия, както при първия път е било, да се дава инструкцията, конкретната инструкция. Сега вече сме станали по-възприемчиви и се върви с повече икономия. Напредваме по този път на новата инструкция. Аз чак да питам Даниел дали усеща или иерархията ще приеме едно предложение за мълчание, една от срещите да бъде поне половината от срещите. Той има само една утре. Един час мълчание. Дали иерархията ще почувства така? Aqui a Sasca diz, será que num dos encontros podemos fazer só silêncio? Eu disse, temos só que é amanhã. Ela diz, isso é uma proposta, mas também depende qual é a vontade da hierarquia, porque pode ser que nesse último encontro há coisas para se falar e nós podemos sozinhos também ficar em silêncio, assim que seja feita a vontade da energia. A lo largo de los años hubo encuentros que estaban previstos originariamente estaban programados para instrucción puntual y terminaron siendo solo encuentros de silencio. Eso pasó muchas veces. Sí. Entonces, generalmente no está previsto que en estos estudios se haga solo silencio. Sí. Mas no quiere decir que la energía no pueda, en el momento en que está aconteciendo el encuentro, simplemente señalar silencio. Lo ha hecho muchas veces. Даниел казва, че по време на, още преди, когато се е започнало създаването на групите и събиранията им, било е, при екземпл, планирано да има такова философско обучение и всъщност срещата, енергията предлага да бъде само в мълчание. Така че казва, не знаем какво утре ще ни бъде предложено от енергията. В даден момент тя може да предложи мълчание. Никой не знае каква ще бъде нейната воля. Hace algunos años, ya tal vez más de 10 años, hubo 2 o 3 días de estudio que prácticamente fueron de absoluto silencio. Se inició la reunión y hemos estado en esos días 1 hora y media o un poco más en silencio. Y luego de esa hora y media se hizo el estudio como si ese silencio que no estuvo programado hubiera operado como antesala, ¿sí? Como una instalación de energías. Entonces lo vivimos espontáneamente todos los que estábamos formando parte de ese estudio, que fueron 2 o 3 estudios, creo que 2 o 3, sí. Даниел казва, че преди 10 години е имало едно след друго 2-3 такива събрания, в които енергията спонтанно е показвала. В началото почти 1 час са били в мълчание и след това вече се е отворила вратата пък за самата философска инструкция. Казва, ние винаги сме били отворени за волята на енергията и приемаме нейните решения. Така че всичко е възможно. Recordamos uno de esos estudios donde habían sido recibidos, fue un sábado, a muchas personas que vinieron de afuera, que no estaban aquí ni por estadía ni eran residentes. Una cantidad muy grande de personas que vino de afuera. Y no recuerdo si no fue para el año, cuando iba a ser que se cumplía el año 2000. Y esa gente venía tan desintonizada que la energía tardó 1 hora y pico, 1 hora y media de silencio en hacer que se armonizara
el salón, porque con esas personas en ese estado no podíamos decir nada. Entonces, creo que fue para el año 2000. Даниел дава също един пример. Каза, струва ми се, че беше точно когато се приближаваше навършването на 2000-та година и дойдоха много хора отвън, дето не са нито тези, които идват и си отиват тук от центъра, съвсем непознати, но поради това, че толкова се говореше, че идва края на нашата цивилизация, са дошли тук и казва, в началото салона енергията беше много без всякаква хармония и какво се случва? Енергията казва, първо мълчание. Казва, почти 1 час трябваше да бъдем в мълчание, след което вече се хармонизира енергията и тогава започнахме въпросите и отговор. Lo interesante de esa experiencia fue que estas personas llegaron muy desequilibradas, muy afectadas emocionalmente, y a medida que el silencio se implantó, ellas se desequilibraban más. Entonces, durante no sé cuánto, media hora, 40 minutos, el desequilibrio fue creciendo, aumentó de un modo tremendo. Realmente era tremendo. Pasado ese lapso de media hora, 40 minutos, la energía logró armonizarlos y todos los que estaban zangados, molestos, muchos miraban el reloj como diciendo, ¿sí? ¿Qué pasa? ¿Que vine aquí a escuchar una charla y lo único que estoy haciendo es estar incómodo sentado y aquí nadie habla? O sea, claro, fue una prueba para esa gente. Vinieron a escuchar una charla. Vinieron molestos por el calor, por esto, por lo otro. Y esa media hora fue subiendo el nivel de agresividad, de desequilibrio, hasta que la energía se percibió que comenzó a actuar y se revirtió todo. Después de 1 hora y tanto, todo el grupo estaba armonizado y comenzó la charla como si nada. Pero ese preámbulo fue quien calmó a las fieras, los animales. Даниел казва, че интересното е. В началото се е почувствала тази дисхармония и започва мълчанието. С напредване на мълчанието, казва, тяхната емоционална нестабилност се увеличаваше в огромни размери. Защото, казва, всички си гледаха часовника и си мислеха, ние дойдохме тук да чуем, да участваме в един разговор и тук той се стои спокойно на стола и нищо не се случва. Освен това, казва, бяха изпотени, било е топло, вероятно, въобще в неуравновесеност. Но след като минава някъде около половин час, 40 минути, енергията след това вече успява, казва той, да успокои зверското, инстинктивното в тях и успя да се установи една хармония и тогава вече разговора започна. Fue toda una prueba para las personas que estábamos aquí como residentes y a quienes estaban en estadía por algunos días. Aprender a transmutar, ¿sí? A soportar esas energías tan densas, tan instintivas, ¿sí? Tan inestables. Una agresividad que realmente era liberada por esas personas sin que hubiera un motivo. Porque habían sido buscadas en Capilla del Monte gratuitamente, habían sido traídas gratuitamente, iban a ser llevadas nuevamente gratuitamente, porque nunca cobramos nada, ni el traslado de las personas, y sin embargo tenían un nivel de instintividad, de animalidad, que indudablemente la energía los trajo para acá, para que pudieran recibir un estímulo que por medio de las palabras no podían recibir, porque solo ese silencio profundo, sostenido internamente, pudo hacer lo que las palabras no podían hacer para ellos. Даниел казва, че тези хора
каза, доведохме ги безплатно до тук. После щяхме да ги върнем, всичките са взети от Капича Дел Монте. И за нас беше едно изпитание, за тук членовете, жителите на Небесната плана и други, които пък за 2-3 дена са били тук, да можем да трансмутираме всичката тая голяма доза инстинктивност, тяхната агресивност, нетърпение, казва, една енергия толкова плътна, че за нас беше едно изпитание. Но в крайна сметка се успя. Успя се благодарение на мълчанието, енергията успя да доминира тук ситуацията. Те са служили, разбира се, като инструменти за трансмутация на тая толкова плътна инстинктивна енергия и след това вече се отваря път за новата инструкция. Както Гримало ми каза, като дойде първо от Англия, беше много твърда. Сега вика по-мекна. Кой е Окнумал? Да. Представям си моята енергия, която До всички не. Аз даже не смея да питам за моята. Sasca diz que o Knumau, quando ela veio a primeira vez da Inglaterra, disse: tu no início tinhas uma energia tão dura, agora estás muito melhor. E a Sasca diz: imagino que a energia que eu emitia, que eu expressava no início. E eu disse: todos nós, eu tenho até medo de perguntar que energia às vezes estou a expressar, mas estamos a tentar melhorar. Es que ese es el beneficio que ofrece el centro a quienes tienen intención de transformación. Que aquí el alimento para esa transformación está ofrecido para todos nosotros. Entonces, residentes, visitantes, están recibiendo continuamente ese convite, esa invitación a transformarse. Entonces, esa tarea es para todos, no para algunos. No existen privilegiados que no tienen que hacer esa tarea de transformarse, de purificar, ¿sí? De superar aquello que ya no sirve en su conciencia. Mas, sabe, a Gladys, ela gosta muito dos búlgaros, até preparou um templo. Mas, entretanto, ela diz que quando ouve a língua búlgara, para ela é muito dura. A língua búlgara, a soar, diz, é muito dura. Para los sudamericanos, o para aquellos que tienen idiomas latinos, como el español, el portugués, el francés o el italiano, puede sonar dura la lengua búlgara. Nosotros nos abrimos tanto a la esencia del idioma búlgaro que aunque no lo entendemos, no nos resulta duro. Por el contrario, aprendimos a percibir la melodía. Porque cada lengua tiene una melodía, solo que si el ser tiene un preconcepto, un prejuicio, y si esa melodía no está como en sincronismo, ¿sí? Con su propia melodía idiomática, con el idioma que él habla, le cuesta reconocerlo. Entonces, es una lengua que no es latina y que indudablemente suena para los oídos latinos muy diferente. Supongo que con la misma diferencia que suena el español o el italiano para los búlgaros o para ¿sí? O el francés. ¿Sí? Pero para muchas personas puede ser así. Pero no para nosotros, para mí no. A língua alemã também me parece dura. A mim, quando ouço a língua alemã, parece-me dura. ¿La lengua? Alemã. Tú hablabas alemán, ¿sigues hablando? Eu já esqueci, mas eu tinha falado. Bien, claro, la lengua alemana también resulta muy dura. Hay un aspecto kármico presente en las lenguas, en los idiomas. Entonces, dependiendo la antigüedad que tiene una base idiomática y cómo esa base idiomática fue construida desde la cultura kármica de ese pueblo, es cómo va a ser
la entonación, la dureza, la blandura que tenga, ¿sí? Los distintos matices, tienen que ver precisamente con esa cuestión original, inicial. ¿Sí? Los búlgaros son descendientes directos de los tracios. Sí. Y los traks tenían un temperamento muy fuerte, eran guerreros muy duros, ¿sí? Tenían mucho primer rayo y en su forma de hablar trataban de no mostrar debilidad. Y en la lengua búlgara esa forma de no mostrar debilidad está presente. Tal vez los búlgaros, por ser su lengua nativa, no lo noten. Sí, sí. Pero Pues, el búlgaro no quiere mostrar debilidad, no quiere mostrarse débil. Y en la lengua, esa forma de hablar muestra que de aquí para allá lo que esté pasando no puede ser visible. ¿Entiendes? Sim, e os cavalos búlgaros, às vezes. ¿Quiere transmitir? Claro, eu pensei que o irmão ia dizer mais. Тук стана дума за български език. Защото Гладис обича много българската група, но сподели, че когато чува български език, за нея това е един твърд език, звучи твърдо. Даниел каза, аз до такава степен съм се отворил към есенцията на български език, че аз чувам мелодичността и на мен вече не ми звучи така твърдо. Но по принцип, и аз пък казах за немски език, че също ми звучи твърдо. За мен немски език е твърд език. Той казва, ние, които тук на базата на латински език, испански, италиански, португалски, когато някой слушат, например, българския, може да им се стори твърд език. Но това е свързано още с момента, в който езика е възникнал, в зависимост от кармичните условия, от времето, когато е възникнал самия език. И той казва, ние знаем, че тук като основоположници първите са били траките, които са много твърди бойци, силни бойци. Те никога не са искали да показват слабост пред другите. Така че техният език има точно такава тенденция на твърдост, да няма мекота, да не се показват слаби пред другите. И по принцип езиците, всички езици тук на повърхността на Земята изразяват някаква характеристика, свързан с първите моменти, в които е възникнал. По време на новия цикъл ще се използва ли език или хората мълчание ще усещат вибрацията от посланието на другия? Или един ли ще бъде този нов език? Na nova terra, quando já começar o novo ciclo aqui na superfície, haverá uma língua ou não? Una lengua exclusivamente ceremonial, mántrica, porque las personas no van a tener necesidad de intercambiar opiniones, no van a tener necesidad de razonar frente a un problema, no van a tener necesidad de convencer a nadie, ni de mentir. Entonces, todas las variables de lo que hoy llamamos necesidad del idioma no van a existir. Todas las variables del idioma, las conjugaciones, los tiempos verbales, las frases, el modo de armar las frases, tiene que ver de cómo sostener la conciencia ante el proceso y el ofrecimiento evolutivo kármico. El idioma es una de las formas de enfrentar las situaciones kármicamente. ¿Sí? Porque permite llevar la mente a una serie de ejercicios que sin el idioma sería imposible de concretar. Bajo ley evolutiva superior, los seres no necesitan nada de eso, porque van a estar en sintonía intuitiva
con la conciencia interna, y lo que ahora se hace pobremente o se intenta hacer pobremente y limitadamente a través del idioma, en la humanidad futura va a ser el fluir de la vida intuitiva sobre la conciencia del ego y la personalidad. El ego no va a tener ningún planteo, no va a tener rebeldía, la personalidad no va a estar en duda, no va a estar desalineada. ¿Se entiende? Sí. Entonces, lo único que va a existir como idioma es el irdín que ya corresponda a la ley evolutiva superior, no este irdín tan primitivo, Como agora. ¿sí? Sino el irdín que ya corresponde a la ley evolutiva superior con la capacidad de expresar energías más elevadas y de sostener ceremonias de la talla, de la envergadura de las ceremonias propias de la ley evolutiva superior. Entonces va a ser utilizado como parte de las herramientas evolutivas en todo aquel aprendizaje profundo que las jerarquías que estén operando con la humanidad impongan o coloquen dentro de la ley evolutiva superior para el dominio de la energía creativa bajo aspectos que están por encima de la ley de karma. Entonces ese irdín superior y la relación de la conciencia con la ley creativa a través de una herramienta ceremonial de un voltaje mayor va a permitir que los seres humanos participen en ensayos de creatividad, en ensayos de profundización de la respuesta de los niveles materiales ante los estímulos creativos que antes era imposible. Говорим за повърхността на Земята. След като пречиствателният процес завърши и новото човечество ще започне тук своя живот на повърхността на Земята, няма да ги има тия всички езици, защото вече ще бъдат ръководени от по-висши еволюционен закон и не от кармичния закон. Така че ще има само един по-извисен формат на ирдин, който по интуитивен път ще слиза до егото и личността, които вече няма да отблъскват тия вибрации, а напротив ще бъдат много възприемчиви за тези вибрации и ще се поддържа тази церемония и протокол, така че няма да има и кой, например, да иска да излъжи някого или да убеди другия за нещо. Тия всички неща, които рационално ние сега ги преминаваме, няма да го има, затова не е необходимо. Единствено ще се поддържа тази извисена церемония, защото сега тук ние използваме ирдин в неговата най-ниша, най-първична форма. След като вече започне всъщност новия живот тук на повърхността, самия формат на ирдин ще бъде извисен вече в по-извисена форма, по интуитивен път ще бъде приет и това е. Няма да има никакви други езици, нищо. Всички ще бъдат обединени около една единствена извисена цел, не както сега, така че ще бъде коренно различно всичко. Entonces, bajo el nuevo ciclo y la nueva expresión planetaria, se va a producir el rescate del lenguaje. И тогава вече ще може да стане спасението на езика. Ще може да се реализира. Сега правят се опити, но е много трудно. Вече в новия цикъл, когато ще се изрази новата Земя, новата планета, на четвърто ниво, ще бъде възможно да се реализира спасяването на езика. На словото. Да, на словото. Добре. Защото словото нормално, ви ми казахте, че е свързано с началото, глагола. Нали така беше, когато се изразява. Спомняте ли си, че аз ви говорих за глагола, че каза и първо беше глагола, аз казах и вие ме поправихте, не глагола, словото. Защото никога не
го бях чела на български, че трябва така да пътим за мен. Началото бе. Да, да. И ви ме поправихте тогава за словото. Porque aqui a Júlia diz, eu falei assim, que vai ser resgatado a linguagem. Mas ela disse que se calhar melhor estava a soar eu dizer isso que no início, quando falamos, e foi o verbo, o início, é essa palavra que soa melhor, mas também expressa... Verbo. Sim, não. Sim, verbo, mas como expressão da linguagem. Sí, pero verbo no es lenguaje. Sim, ela diz que pode-se usar a palavra linguagem, só que linguagem é zik. Em búlgaro é zik. E slovo também é uma palavra em búlgaro, mas que ela diz que soa melhor, que é melhor adaptada para isto. Es un proceso de razonamiento particular, porque el verbo no puede ser rescatado porque nunca fue perdido. Sí. El lenguaje se puede rescatar, pero el verbo no, porque el verbo no se ha perdido. El verbo es la esencia de la energía creativa, entonces no hay nada que rescatar en el verbo. Защото той казва, че словото няма какво да се спасява в него. Словото няма. Докато в езика, да. Sería como decir que Dios se perdió, lo tenemos que ayudar para encontrar el nivel divino. Си едно Господ каза да се е заблудил, да се е загубил и ние трябва отново да намерим божественото място, къде... Sí, hermano. Volviendo un poco al idioma búlgaro, hay algunos aspectos no totalmente conscientes o de algún modo parcialmente ocultos de por qué toma el idioma búlgaro la característica que toma en un contexto histórico donde el griego y el latín eran los idiomas universales en esa época. O sea, preponderantemente desde Troya, que eran aliados de los búlgaros de aquella época, de los tracios de aquella época, ¿sí? Desde Troya hasta Iberia, en toda esa gran margen mediterránea, era el griego y el latín el que se imponían. Entonces, el hecho de que el búlgaro tuviera tan poco contacto e influencia del griego y el latín fue una estrategia inteligente de los búlgaros para poder preservar Bulgaria de los espías y de los infiltrados. Sí. Porque la lengua búlgara se fue concentrando tanto en sí misma que a pesar de tener cercanía con griegos, ¿sí? Y la expansión latina del Imperio Romano, termina formando un lenguaje propio, que no es el mismo del original, porque el búlgaro actual tiene influencia de una de las tribus búlgaras o tracias más importante y poderosa, que fueron los dacios. Los dacios le dieron un perfil al idioma búlgaro muy particular. Pero en realidad fue una herramienta, un arma de defensa del lenguaje. ¿Cómo infiltraban los griegos o los romanos al pueblo búlgaro si hablar el lenguaje búlgaro tan difícil? Entonces, hablar búlgaro era una forma de protegerse. Era como un código entre los búlgaros, entre los tracios de aquella época. Entonces fueron preservando esa riqueza de hablar un idioma que solamente ellos entendían y que así estuvieran frente a romanos o griegos, ¿sí? Solamente ellos lo hablaban. Y cualquiera que quisiera hacerse pasar por tracio, obviamente quedaba expuesto por el mal uso del lenguaje. Pues, no. И usar essa língua. Даниел обяснява защо всъщност български език има тия характеристики, които се наблюдават. Свързано е с историята на българския народ, на българската държава и казва, още по време на траките цялата голяма зона, като се почне от Троя до другия край, е била
се е говорило на гръцки и на латински. Римската империя, да. Така че някои от тези врагове като шпиони са навлизали в българското царство, за да видят какво става, що става, търсили са слабото място да могат да нападнат българските територии. И затова се създава български език като доста труден, за да не могат те другите, които са ги заобикаляли враговете им, да го научат и после да се представят като българи. Така че са създали този език доста труден и не са могли другите, навлизайки през границата, да научат езика, така че да не бъдат разпознати. Това е било като една защита, която по това време траките са използвали. С създаването на такъв език, като той казва, като секретен език, като код. И другите, нито гърците, нито римляните са успявали да го усвоят толкова добре, че да не бъдат различени от българите. Той казва, че това племе Дасиус, на български има ли? Как? Даси, мисля. Да, вероятно са те, също са били едно племе много, много силни, големи бойци. Как? Беси. Вие ми казвате и след един час ще забравя. Аз трябва да се записвам. Такива имена въобще не ми се задържат в съзнанието. И тяхната сила, тази силно изразен първи лъч, не им е разрешавал те да се предадат или да изглеждат слаби, или да разрешат да нападнат, да ограбят българското царство. Така че в тази тенденция възниква български език като много по-различен език и в който се чувства тая тенденция да няма слабост, сила, бойкост. Благодаря.